Ще си поговорим с теб след малко конкретно за последните две нови попълнения. Поглеждайки малко в по-общ план, обаче това, което ЦСКА свърши на пазара, не само, уважаеми зрители, по отношение на входящите трансфери, футболистите, с които се раздели Саша Илич и неговия щаб, ще погледнем и към техните имена. Ти обаче много правилно насочи темата още при първия ми въпрос към това, което прави ръководството на ЦСКА в доста по-различен тон спрямо предходни, не само летни, зимни подготовки. Въобще, нека да го кажем така, установиха ли в лагера на червените този път, ако щеш и до болка, къде грешаха в предните кампании, визирайки доверието, което получава Саша Илич и факта, че поне поглеждайки към немалка част от тези футболисти, това са играчи, които се очаква, не знаем дали ще е така, да вдигнат класата и най-малкото футболисти, които не идват без трансферни суми, а напротив, вадят се пари за тях и то, поне по информациите, които получаваме, не малки такивата. Това ли са двата най, да го кажем така, обнадеждаващи фактора за феновете на ЦСКА? Задържането на Саша Илич и това, че селекцията вече минава пречупена през малко по-различна призма? Ами, естествено, то затова на всички не е странно, защото знаем, че в България на всеки един трансферен прозорец сме свикнали да виждаме една дозина напускащи и съответно толкова привлечени нови футболисти, което е доста трудно за всеки един клуб, да не говорим за самия треньор, да стикова отбора и да изглежда по начина, по който на него му е в главата. И това, което той има за визия за играта. Естествено, когато искаш да постигаш нужните резултати, трябва бавно, но прогресивно да надграждаш. И най-важното е, нали, така да влагаш, защото всички тези трансфери, да, четеме сега 2,3-2,7 милиона евро, със сигурност приблизително там е сумата някъде, но до сега сме свикнали да виждаме в цифрово съотношение от Левски, от ЦСКА, да се взимат футболисти 250, 300, 500 хиляди евро. До милиона рядко се е стигало. Така че, наистина, това е една добра рецепта. Още повече, нали, говориме тук за офанзивни футболисти, за защитник, където това са фундаментални постове, за да може така да дават облик тези футболисти на своя отбор. Сумите, които се споменават около цялостната селекция до този момент, над 3 милиона евро, цели 3 от 4-мата нови чужденци, които пристигнаха, пък са национали на своите страни, оценени не само очевидно от клубовете си, а и от местните федерации. Това ли е най-голямата заявка, че ЦСКА не само, че не е обезверен, а и напротив, още по-решен е през новия сезон да преследва и да опита този път най-накрая да измести Лудогорец такава, каквато е целта на армейците. Абсолютно противоположното пък ще направят техните колеги в зелено и въобще, ако насочим и темата на там, от гледна точка на събитията отвъд терена, ЦСКА поскъсява ли дистанцията вече от разградчани, които към момента са малко по-необичайно тихи на пазара? Ами спортно-технически може би предстои да видим, но организационно, структурирано така се опитват, нали, да копират това нещо. Казвам копират, нали, естествено да не копират от Лудогорец Разград, да копират от европейските отбори, да, за типичното надграждане на всеки един отбор. Така че, естествено, заявката е на лице. Аз затова казах, че ни очаква изключително така сериозно първенство и интересно, може би, като очаквам горе-долу същия развой на предходния шампионат. Отново да има борба между тези два отбора така до последно. Пък дали ще се случи същия сценарий или ще имаме нов шампион, това остава да видим, нали, с течение на мачовете. В това число искам да сложа, нали, отбора на Левски, защото и там каквито и проблеми да имат, те си запазиха ядрото от основни футболисти. Говори се за привличане на Георги Миланов, където каквото и да си говорим, Левски винаги е замесен, било то дали в борбата за титлата, дали за купата на България, така че това ще са така трите водещи отбора лично според мен в това първенство, което ще го направят доста интересно.